Ще продължи ускорената реализация на автомагистрала Европа и на Балкански поток, независимо от трудностите предизвикани от пандемията с COVID-19. Това декларираха премиерът на България Бойко Борисов и президентът на Сърбия Александър Вучич. Двамата инспектираха по въздух двата проекта. Целият той е пръстен Александропус, Турция, Балкански поток, Сърбия, дава възможност за пълна диверсификация и на България, и на Сърбия. Може да се докарва и руски, и американски втечнен, и катарски, и саудитски, и израелски, въобще, който какъвто газ, азерски, имаме милиард и сто, мисля, че е, капацитет резервиран. Дакле, така, се... че веднага можем да напълниме търбите, щом станат готови. Балкански поток ще отвежда руския природен газ до Сърбия, а оттам до Унгария и Австрия. Стоящите се две компресорни станции по трасето на наша територия с най-съвременно американско оборудване ще дават възможност газа да се движи във всички посоки, както руският, така и този от газовата връзка с Гърция от терминала в Александрополис. Прогнозите са до края на годината предсрочно да е готова и автомагистрала Европа от северната тангента на София до граничен пункт Калотина. Тя ще бъде бърз извоз на Белград към Азия.